Конференция, посветена на опазването и устойчивото използване на река Дунав, се организира във Враца. Форумът е съвместен с Сдружение Глобално партньорство по водите България и бе открит от заместник областния управител Мирослав Комицки. На 29 юни, деня на река Дунав, областна администрация Враца организира конференция, посветена на 15-та годишна от отбелязването на международния празник на един от най-големите интернационални речни басейни в света, а именно Дунавският. Областите от северозапада, граничещи с река Дунав, Видин, Враца, Монтана и Плевен имат идентични проблеми, предизвикателства и възможности, които са основа за обществен дебат и интегрирано стратегическо планиране за ефективно използване на ресурсите и потенциала на реката, преминаваща през 10 държави. Темите, които бяха засегнати по време на конференцията, са свързани с влиянието на климатичните промени, използването на земята и водопотреблението върху водните ресурси в Дунавския басейн. Обърнато бе внимание и на природните системи за пречистване на водите и добри практики, свързани с пречистването на питейните води в България. Гост-лектор на срещата бе Галя Бърдарска от Сдружение Глобално партньорство по водите България, която в своята презентация обърна специално внимание на водния ресурс, с който разполага България в рамките на Дунавския басейн, както и възможностите за потребление, които той дава. България на глава от населението не е бедна по изградени резервуари за съхранение на водата. Виждате, че в други страни дори има само един язовир. В същото време обаче само 1-2% от наличният воден ресурс е използван за напояване. Знаете, че причината за този спад в напояването е, тъй като много от напоителните системи се разрушиха, но независимо от това, виждате за сравнение, примерно една Румъния, съседката, виждате, че те имат над 10% напояване от площите си. Екоекспертът Милен Димитров обясни по какъв начин климатичните промени ще окажат влияние върху водните запаси в Северозапада. Климатичните промени, според някои екологични модели, дават намаляване като цяло количеството на валежите в България, но не в такива големи размери. И тенденцията, която наистина е дългосрочна, от която не трябва и да се плашиме, това, което ще кажа, не трябва да плаши и хората, тенденцията е като цяло Северна България да започва да опустенява. Другото влияние на климатичните промени е повишената концентрация на въглероден двуокис в атмосферата, следствие на което при валежи се формират така наречените киселинни дъждове, които, падайки тази кисела или с повишена киселинност вода в почвения слой, тя се неутрализира в основната почвена скала, която я прави пориозна. Това на свой ред води до падане дълбочината на подпочвените води, което се отразява като цяло и на водните запаси. Добива на такава пропаднала дъждовна вода става по-скъп за населението. От изключително значение за запазване на водния ресурс в Дунавския басейн е да се извършва ефективно пречистване на отпадните води. Пречистването на отпадъчните води е изключително важно, защото те на свой ред замърсяват подпочвените води, замърсяват почвата, оттам чрез птици, насекоми и гризачи могат да замърсят и въздуха. На практика добре пречистените отпадъчни води могат да се използват за повторна употреба. Масова практика не само в Европа, но и в цял свят е пречистването на отпадъчните води да се използват и за напояване. Така че водата е един ценен ресурс, който ние някакси като че ли не го цениме много. В добавка, експертът направи паралел с реалната ситуация в страната към момента. Намаляващото население намалява и потреблението на вода, но ние знаем много добре, че в последните 30-40 години инвестициите във водния сектор като че ли бяха оставени на заден план. И голяма част от канализациите са стари, голяма част от населените места даже нямат и канализация за отпадъчни води. Да, доставката на вода, водопроводите са важно нещо, но и пречистването също не трябва да остава на заден план. По време на срещата бяха акцентирани добри практики, които дават реален резултат към момента.
Очертани бяха и слабите страни, върху които тепърва трябва да се работи. Участие в конференцията, посветена на река Дунав, взеха членове на Регионалния съвет на Северозападния район за планиране и представители на асоциациите по водоснабдяване и канализация, както и на оператора на обособена територия Враца, кметове на общини, представители на общинските съвети и работодателски организации.